Кристална лира на хора на Държавна опера Стара Загора. Тази сутрин ни гостува хормайсторът Младен Станев. Здравейте! Добро утро! Честита награда! Благодарим! Виждате я тук и зрителите могат да я видят. Много е красива. Сега... Как да я покажем? Да, както и удостоверение, може би е това, че да, сте притежатели на тази награда. Грамотата или как се казва, да, че сме лауреати на това престижно. Да. Искам да подчертая, тази награда е изключително високо постижение за нас, високо признание за постижението. Може би да кажем и за статута на тази награда. Ами това е от малкото, според мен, истински сериозни награди в областта на музикалното изкуство. Тя се дава от Съюза на музикалните и танцовите дейци и е традиционна и във времето се е доказала, че наистина показва така върховете на това, което се случва у нас, постиженията. Как става решението да... на кого да се връчи тази награда? Решението е от 7 или от 9 член на комисия, зависи в областите, в които има номинации. Не знам кои са членовете и така дори не съм проявявал интерес. Истината е, че до сега не съм чувала някакви скандали или сюжетни линии около връчването на наградата. Не, може би не, в това отношение безспорна. Не. Да. Така мисля и аз. Да. Тази година получавате кристална лира за какво? Хората на държавна, да. На Държавна опера Стара Загора получава лирата за, в категория хорово изкуство. Да. Което е така, бяхме номинирани заедно с други, така искам да подчертая уважението си към тях, много достойни хорове с много добри резултати, които показаха. Просто имахме удоволствието ние да получим това признание тази година. И аз много се радвам, защото това е признание и за операта в още един нейен аспект. Тя нерядко е получавала кристалната лира, но пък този път... Попълвате колекцията, така да кажем. Да. И с това звено, което отдавна се е доказало и така, този път... Едно от, така да кажа, стабилните звена, както вие казвате, е хората му на Държавна опера Стара Загора. От години, от самото създаване на операта хора. Да, може би в основата... Хора основна, единица. Да. Може би в основата на създаването на хора, в това певческо дружество Кавал, от което е започнало всичко, е бил един хор. И това, което в момента е хорът, с неговите сериозни постижения, особено към този момент, в този вид, може би малко смело ще прозвучи, но мога да твърдя, че сме наистина в първите редици на професионалните хорове в страната в момента. Колко души са в момента? 46, с тенденция да допълним с още хора, защото така по... не знам как става, как я прави тази магия ръководството на операта, но в този труден момент идват млади и подготвени кандидати, желаещи. Тоест, вие имате повече попълнения? Ние имаме попълнения. Хорът ни е, освен че е много добър и така сравнително от най-младите в оперите в България. Как става това? Как се получава? Да, казахте магия. Не знам. В сигурност не е с пари. Имаше един период, който беше доста тежък. Да, много тежък. Ние имахме възможност да бъдем 40 души. Не можехме да ги попълним. Бяхме по 30 и няколко се случвало. Нали, когато дойде зимния период и настъпи някакъв грип или нещо такова по спектакли, сме се чудили как да... Това беше преди години. Да. Сега се радваме на един наистина балансиран и сериозен състав. И тази кристална лира, която е дадена в специална категория хорово изкуство, е и признание за това, което правим извън на сферата на оперните спектакли. Тоест, ние тази година стъпихме Аз това очаквам да изборите всъщност какво направихте миналата година, доколкото знам и миналата година също е като включена, мотивировка за получаването на наградата. Сега специално в номинацията са включени премиерното представление на Страстите по Матей на руският композитор митрополит Иларион, който пък беше дирижиран до този концерт от нашият митрополит Киприан. Това и другите концерти, които митрополита прави с ортодоксална музика, доизграждат хора ни в една много специфична така, музикална среда, интерпретационна и в разбирането на тази музика, която е част от нашата традиция и която е нещо много по-различно от дейността на операта.
Да, вие така, си имате много и свой самостоятелен живот, така да кажем. И това много обогатява състава, за което сме благодарни, разбира се, на митрополит. Виждаме ви на сцената, да, на екрана. А това, което виждаме в момента, да, е точно от този концерт, който се надявам да бъде, да има още живот и да бъде повторен по-нататък. Освен Страсти по Матея, какво така, още? Така, другото, за което сме номинирани, беше първият концерт от цикъл Музика без граници, в който представяхме различна музика от Великобритания. Една рядко изпълнявана кантата от Бенджамин Бритън, така с много специфична стилистика, много типични хорови, хоров живот, точно с всички изразни средства на хоровата музика. И джаз месата на Боб Чилкот, която също пък ги представи в Друга светлина. И освен това, така ще се позволя да допълня от интересния ни живот извън оперната среда е участието ни във филмовата музика, в прожекцията на живо на Властелинът на пръстените в Пловдив, последното ни участие в новия балет на Стефан Димитров, който пожелава много голям успех в София в НДК. И така, за съжаление, остана незабелязано някакси в сред номинациите големия успех, смятам, на операта и не само на операта, и на българската музика. Не знам кога е поставен Майербер, но Африканката беше нещо изключително. Това, да, което направихме. Това беше миналата година, нали? Да, миналата и по-миналата, всъщност, да, с премиерата в Стара Загора. Миналата го представихме в Двореца на културата. И всичките тия изброени неща, всъщност, ви донесоха кристална, да, кариера. Тази година. Да. И аз смятам, че това е едно естествено продължение на цялостната дейност на хора. Това, което той е правил през годините, което е поддържал тук и духа, и традициите. Защото този хор е, в момента е проекция на това, което е било преди 100 години. И може би в момента е проекция на това, което ще бъде след 100 години, да се надяваме. И ентусиазма, да, който... Най-вече ентусиазма, това е нещото, което движи нещата, което мотивира хората да дават всичко от себе си. Успяхте ли да пътувате през тази изминала година? Не, много скромни бяха възможностите. Разбира се, пътувахме в страната, така, в където, да, имаше възможност. Малки звена от... малки части от звеното успяха пак да се... да отидат на по-сериозни фестивали в чужбина. Имаше такива. Mm-hmm. В Бремен някои пътуваха и по-далеч, но като цяло сме ограничени все още, да, от това, което... Защото, се случва. Доколкото така съм запозната, вече се възобновява хоровия живот и въобще фестивалния, да, живот, да, концертния живот, да, започна по света и всички, с които общувам от света, много ни завиждат, че ние сме продължили работата си в този период. Да, тъй като там бяха спрели. Там бяха спрели, да, абсолютно. Да. Ами, в каква посока смятате, че трябва да продължите? Да, трябва ли да има промени въобще в, като политика, какво следвате? А сега е много объркано времето, но ние си знаем какво следваме. Следваме това, което операта има като ангажимент, mm-hmm, като задание и ще се постараем да направим още самостоятелни изяви на хора в още по-нова светлина и в още по-интересни събития. Кои са младите хора, които идват при вас? Какви хора са? Къде са завършили? Миналата година, докато бяхме продължително време затворени, направихме един дистантен конкурс, в който беше отворен за чужденци. За голяма изненада и радост, изключително качествени певци от Русия, от Япония, от Израел проявиха интерес към състава. Даже не можем да ги вземем всички, за което съжаляваме, но някои от тях ще ги вземем. А пък друг интересен така сегмент, който се присъедини към хора, са току-що завършили студенти от Националната музикална академия със специалност класическо и оперно пеене, които са така един сериозен принос и едно сериозно обръщане към бъдещето на състава. Да. Те намериха тук начин да се изявят, да натрупат опит, да поживеят на сцената с целия сценичен живот и всичко, което се очаква.
Има ли така шанс да направите нещо подобно като балетната трупа, толкова така широко международно участие? Ами доскоро не, да, доскоро не бяхме се замислили за такова нещо, но сега има надежда и се надявам да се получи всичко това. Да, сега... да се получи хубав състав. Още повече, че при нас певците имат възможност да работят. Това е изключителен шанс с Стефка Минева. Това е нашият голям мецо-сопран, световна звезда. Тя, знаково тя, име, да. Знаково за, име за и тя много може да им помогне. С опита, който има, с желанието си да работи с млади хора и с това, което им предава. Да. Ще можем, така надяваме се, скоро време да чуем и концерти на нейната школа, която е към операта. Тя продължава да работи. Продължава да работи и много помага. Да, т.е. тези младите, които постъпват при вас, могат да. Не само младите, да се всички, които всички, искат да се възползват от нейното желание и неуморно сътрудничество. Какво работите в момента? Какво ви в предстои? Момента работим върху програмата, която е за фестивала на оперното и балетното изкуство, Бал с маски. Точно в този момент. Едно детско се надяваме да се реализира, в което също хора ще вземе участие. Така това пак малко променяме характера си, да се доближим до децата с разни пирати, разбойници, моряци и такива неща. Това ще бъде нова постановка на операта. Да. Да. И един коледен концерт и за по-нататък вече ще подготвим и да изненади с самостоятелни хорови изяви. Дано всичко това да се осъществи предвид на здравните мерки и ситуацията. Много се надяваме да се осъществи и вярваме, че музиката и лекува, освен всичко. Помага на хората да се чувстват добре. С митрополита ще правите ли пак съвместни изяви? Да, да, надяваме се това да бъде също част от постоянната ми работа. А коледния концерт? Коледния концерт ще се чуе скоро за него. Пак ще бъде един микс от популярна класическа музика, но така стилно направен и вплетен в много добро естетическо, как се казва, концепция за такова събитие. Ами, добре. Как приеха всъщност вашите колеги наградата? Някак си... Те... Видях една снимка, от която строеше от ентусиазъм и радост. Да. Беше много, как да го кажа, на мен ми беше забавно, тъй като аз бях забравял в самия ден за това събитие, даже когато са ми звъняли от организаторите, сме били в репетиция и въобще не съм... Не сте забелязали. Да, това нещо, защото и така би после изведнъж, нали, вълната на тази наистина голяма радост. Много приятно нещо, така човек... Стимулиращо е. Винаги е бил горд, когато направи нещо хубаво, но когато получи признание, да, стимулиращо е. Да. Със сигурност. Как се отрази това върху колективната енергия? Колективната, така, получи се едно сплотяване в един кратък момент. Всички се радват. Всички се радват и всички знаят, че от тук нататък става много тежка работата, защото трябва да надграждаме. И в никакъв случай да не изпускаме това, което сме постигнали. Днес имате ли репетиции? Имаме, да. Какво ще репетираме? Дори отложиха ми в момента, чакат колегите вече да започнем бал с маски. Да. Кога го гледаме? Надявам се към ноември месец. Точната дата ми се спомням. Ние сме към ноември, да. Да, към края на ноември. Към края на ноември. С това би трябвало да открием фестивала. Добре, да не ви отделяме много от дневния график. Благодаря ви за това, че отделихте време. И аз благодаря и на всички, които се радват с нас, на всички, които са ни помогнали, дали са ни възможност за сцена, за изява, на всички, на които доставяме удоволствие. Добре, така да завършим. Поздрав на всички ваши колеги и чести почитания. Благодарим. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас. Успешен ден ви желаем!